Впечатлението, което имат хората, които не познават сестра ми, че е много строга и гледа страшно, е нейната самозащитна реакция, ако може да се изразя по този начин. С чувство за хумор, отговорен родител. Ако човек я познава по-добре, тя изобщо не е такава, какъвто вид си придава. Малко доверчив към приятелите си, в повече отколкото трябва. Добре дошли в нашето предаване. Здравейте. Добре заварили. Били сте наши гости по-отделно, но за първи път заедно. Привилегия или отговорност беше по-скоро да израснете като внуци на Тодор Живков? За мен беше отговорност. За мен беше привилегия. Естествено. Не, и двете неща, разбира се, извинявай, че те прекъснах, довърши си мисълта. И двете неща, то е безспорно ясно, че с привилегиите отговорността в последствие била много по-голяма. Кое беше най-досадното ви задължение? Различни задължения сме имали. За мен като малка беше досадно понякога да изпълнявам някои протоколни ангажименти, които имах така или иначе. За мен най-досадното задължение като малък беше, че ме караха да ходя всеки ден на училище. Аз и до ден днешен не разбрах какъв беше смисъл в цялото това нещо, но... Те всички деца и карат да ходят на училище, не само внуците на Тодор Живков. Пак се връщаме, ние все пак имахме някакви привилегии, аз можеше и да не ходя на училище. А липсва ли ви нещо от това време? Липсва ми на мен лично спокойствието, подредената държава, сигурността, която имахме. Смятам, че това беше наистина една привилегия за всички граждани. На мене ми липсват само привилегиите, нищо друго не ми липсва. Вие сте наследил, може би, чувството за хумор от дядо ви? И от баща ми, от дядо ми. Дядо ми също имаше чувство за хумор. Не за друго, защото той може да си направи майтап много по-истински, отколкото хора, които не знаят за какво се шегуват. Не, че като си правеше майтап и не беше толкова смешна шегата, която казаше, пак не се смееха всичките около него, но имаше наистина супер чувство за хумор. А вие спомняте ли си някои от неговите шеги? Не, но се смеех на... Тоест и да не ги разбирахте, се смеехте. Аз, дядо ми, разбира се, няма да го запомня с чувството му за хумор. Последните години, които сме живеели заедно с дядо ми, нали, като семейство всичките, още съм бил, нали, дете с няколко думи. Другите ми контакти в последствие, когато се излезнах от затвора и така нататък, когато дядо ми живееше при сестра ми, тогава имахме доста повече време да прекарваме заедно. Не за друго, защото дядо ми вече не беше толкова зет. Предполагам, че имате повече спомени, може да ни разкажете нещо. Различни спомени имам, да. Аз съм все пак по-голяма от Тодор и съм прекарвала доста време с дядо ми, особено след като майка ми почина. И съм го придружавала на много места по света като придружител, като първа дама. И не само в чужбина, но и тук в България. И така, имала съм интересни и приятни моменти с него. Винаги беше много подготвен за всички срещи, които провеждаше с различните държавници. Също така ми е правило впечатление и неговото отношение към обикновените хора. Как се държеше към тях, беше винаги много мил, любезен, искаше да научи за техния живот, лично от тях. Хората смятам, че наистина го харесваха и го обичаха. Това е, което мога да кажа за него и така в един по-кратък разговор и синтезиран. Разкажете ми малко за вашето детство. На какво си играехте? На стражари и апаши. Аз изпълням, че си играехме. На държави си играехме. Чертаяхме едни кръгове по асфалта. Разпределяхме ги на държави. Всеки си избираше държавата. И така тичахме и се викаше стоп. Разликата ни е 5 години. 6 близо. Но си играехме на стражари. Не, играехме си, разбира се. Мисълта ми, че имахме коренно различни
приятели, да, и среди в последствие. На вас налагало ли ви се да прикривате белите на брат си? Налагало ми се, да. Един път беше избягал от къщата в двора на резиденцията, където живеехме. И доста време го търсиха тогава, но аз не го издадах. Намериха го с един негов приятел на Александър Лилов, сина. Бяха двамата се скрили в храстите и ги намериха след около час. Всички бяха притеснени. Не, бе, една вечер не беше видяла. Е, вечер, да, вечер. Да, да, как ти да. А вие какви съвети искахте от кака? Или не сте викали никога не, как? Не. Кака никой не съм я викал, разбира се. Като малък сигурно не съм искал съвети, значи някой мога да ми даде съвет на мене. Дори и да ми се дадат съвети, ще направя точно обратното, но съм искал съвети в интерес на истината. А за кака беше въпроса? Това как започнах да я викам скоро, което е на шега. В смисъл, тя все пак си е как жени, не. Разкажете ми за това упражнение за наблюдателност, което майка ви е показвала. Нареждаше различни предмети и трябваше да ги запомним, след което да се опитаме да ги пресъздадем, да ги опишем. И наистина, поне за мен лично, това беше доста полезно. Впоследствие го разбрах. В моментите, в които ме караше това да го правя, беше досадно, разбира се. За всяко едно дете, когато трябва да изпълнява някакви подобни задължения, не са особено интересни. Особено лятната ваканция. Да. А вие прилагате ли го върху вашите деца? Не. И аз не съм. Което осъзнавам, че е грешка. Защото наистина на мен ми е помогнало много за наблюдателността. За какво спорихте като деца и за какво спорите днес? Отговорих вече на този въпрос. От 12 годишен не можехме да спорим, защото винаги сестра ми печелеше споровете. И след това? И след това вече започнахме да спорим. Аз пораснах и не беше толкова лесно да само тя да печели споровете. Порасна, но за съжаление не му дойде много мозък в главата. Остана си на същия детски акъл. И трудно може да се спори с него. А модни съвети не искате ли от сестра си? Да, не, виждаш ли? Не ми е искало модни съвети, ако ми поискаш, ще му дам. Но аз си давам доста модни съвети за новата колекция. Така ли? Да, не е ли видно? Предполагах, че вие по-скоро имате участие в подбора на манекенките, не? По принцип, и аз... Би желал да има, но няма, за съжаление. Не го. Не очаквах, че това интервю ще се развие по този начин. Ти го поведе на там. Не, не, ти го поведе. Ето за какво спорите. Не, не, не. Вие като един от най-утвърдените български дизайнери, от какво се вдъхновявате след толкова много години в модата? Към мен ли беше това въпрос или... Ами, ако се чувствате, и вие като дизайнер ще ми отговорите след това. От различни неща. Човек се вдъхновява от природата, от изкуството, от архитектурата. Няма нещо определено в момента, в което може така човек да каже, вдъхнових се сега от определена картина. Различно е всеки път. Понякога ме вдъхновяват самите материи. Един последен въпрос и към двамата. С какво искате да ви запомнят хората? Ще е твърде рано да отговарям аз лично на този въпрос. А по принцип самовлюбените хора би трябвало да искат да ги запомнят с нещо, докато приживе, примерно. Най-хубото нещо е децата ти да те запомнят с нещо, според мен. Аз до някъде съм съгласна с Тодор, но все пак хората трябва да ни запомнят с някои добри неща, които сме направили. Добре, благодаря ви много за това участие. Благодаря. Благодаря.